Здравейте, приятели! Днес ще ви представя новия модел на Daiwa Longbow 23. Пръчката е 4 либри, така че ще я тестваме с PVA. Смисъл да ви обяснявам. Заключванията, те са стандартни, такива до дистанс водачи. Макарата, която ще ползваме, е сърфовия емблем. Тежестта, която съм сложил, е 115 грама, но също ще сложим и PVA. Понеже пръчката е 4 либри, клипса, който съм заложил, е 184 метра. Ще ги покрие със сигурност тази пръчка. Основната ни линия е 235 хиперсензор. И така, сега слагаме PVA-то и замятаме.